Тази година се случиха някои доста горещи събития в съседна Румъния. Движението на крайно десните националисти в страната се радва на все по-голяма популярност сред румънското население и дори бяха на крачка от спечелване на президентските избори. Тяхната главна доктрина бе връщане на изконните румънски територии, включващи Молдова, Бесарабия, Северна Буковина и Южна Добруджа. По този повод множество карти на Велика Румъния наводниха интернет пространството, станали символ на политиката на това движение и негов основен коз за набиране на популярност. Затова в настоящето видео ще разгледаме доколко са основателни претенциите на северните ни съседи за откъсване на територии от българската земя. Ще проследим историята и създаването на тази държава, започвайки от древността. Ще разгледаме и сведенията за страховития граф Дракула, символ и гордост на днешна Румъния, както и ще се опитаме да дадем отговор на въпроса как е създаден румънския народ и доколко местното население може да се нарича румънско. Добре дошли в Забранена история! Специфично за балканските народи е, че всички обичат да показват карти, изразяващи тяхното могъщество и величие, едни повече, други по-малко достоверни. Всички сме виждали карти на могъща България, съществувала при редица български владетели. Но подобни карти имат и нашите съседи, като някои от тях откровено са се престарали. Истината е, че днес всеки може да си състави карта и да претендира за достоверност. Затова всички изследвания и заключения трябва да почиват на сериозни и достоверни факти. А такива са писмени извори, архитектурни находки, керамика, вид, култура. Нека видим какво казват древните изследователи по темата. Страбон е един от първите автори, който споменава даките. В неговия труд «География» в книга 7 той посочва, че даки и гети са един и същ народ и говорят един и същ език, какъвто впрочем е и езика на мизите и останалите траки. Според него, гетите живели по двете страни на Дунава. Гети, тези, които са обърнати към понта на изток, а даки, обърнати в противоположна страна, към Германия и към изворите на Истър. Той уточнява, че името Гети е дадено от гърците, а самите местни се самоназовават даки. В своята римска история Апиян пише, че в земите над Дунав управляват гетите, които те, римляните, наричат даки. Римският историк Юстин пише в своята епитомия на Помпей Трок, че за даките се говори като за потомци на гетите. В своята римска история Дион Касий добавя: наричам хората даки, името използвано от самите местни жители, както и от римляните, макар че не съм в неведение, че някои гръцки писатели ги наричат гети. Той също така казва, че даките живеят от двете страни на Долен Дунав. Тези на юг от реката, в Мизия, се наричат мизи, докато тези на север от реката са даки. От всичко казано до тук се потвърждава отново извода, че гети, даки, мизи и прочие са различни наименования на един и същ народ, наричан с общото име траки. На същото мнение са и Херодот, Плиний, Тацит, Йорданес и други. Впоследствие знаем, че земите на юг от Дунава попадат под римско, а по-нататък под българско владение. Местното население получава името Власи, като то се запазва до средата на 19 век. Откъде идва и какво означава това име? Различни учени твърдят, че корена на името идва от латински и се дължи на романизирането на местното население през 1 и 2 век, като някои дори стигат до там да правят връзка с бритите в Уелс. Има обаче и такива, които търсят корена на името от старобългарската дума Влас, което ще рече косъм от човек или животно. Или иначе казано, власи означава космати. Наричани са така заради дрехите, съшити от животинска кожа, с козината навън. Те са били свободни пастири, които са се занимавали главно с овцевъдство. Днес на чешки език коса се превежда като власи, на полски е влос, а на руски волос. Толкова с латинската етимология на думата. Мисля, че произходът е очевиден. По време на първата българска държава и трите днешни румънски области Влашко, Молдова и Трансилвания попадат в българските граници. И при втората българска държава Влашко и Молдова отново влизат в състава на България.
Те се обособяват като княжества едва през 14 век, а като официален и църковен език се използва старобългарския. Безспорно доказателство към този факт се явяват известните влахо-български и влахо-молдовски грамоти, които са паметници на българския език и средновековната история от земите на днешна Румъния. Те неминуемо доказват, че Влашкото княжество, или по-точно воеводство, е било васално на Търново, чак до падането на България под османска власт. За основател на владетелската династия във Влашко се счита Иванко I Бесараб, който се е титулувал воевода на Влахия. Това воеводство е формирано още през средата на 13 век, като е било пряко зависимо от българската корона, а църковната организация е подчинена на Търновския патриарх. Самото име Иванко също говори достатъчно красноречиво за произхода на тази славна династия. Неговата титла е присъща за различните феодални владетели, които попадат под скиптъра на българското царство. Всички сме чували за Момчил воевода, известен и като Севастократор Момчил. Той е бил феодален владетел в Родопите и Беломорска Тракия, подчинен на българския цар, макар и да прави опити да се обособи като самостоятелен владетел. Този процес на сепаратизъм е присъщ за Втората българска държава, особено през 14 век. Такива са били и действията на Добромир Хрис, Севастократор Стрес, Алексий Слав и други. Деспот Добротица дори успява да превърне своите владения в Добруджа в княжество, известно като Добруджанско деспотство, което макар и независимо си е било чисто българска държава. Затова и не е очудващо, че Иванко I Бесараб е участвал в похода на цар Михаил III Шишман срещу Сърбия. Просто е изпълнявал васалните си задължения към сюзерена. Правнукът на Иванко, Мирчо Стари, също е участвал в походите на цар Иван Шишман срещу османците. С падането на България под османска власт се решава и казусът с независимостта на Влахия. Нейните владетели обаче изцяло продължават българските политически и културни традиции. Това ясно се личи от стотиците запазени документи и грамоти. Това, например, е грамота от Мирчо Стари, дадена на манастира Света Троица. На нея се вижда ясно, че е писано на старобългарски. Българският произход и език на влашкия воевода Влад III Цепеш, известен и като Дракула, също си проличава отлично в собствените му писма. Ето част от едно, изпратено през 1476 г. до занаятчиите в град Брашов. То гласи следното: "Того ради ви просим да ни поможете с лъкови и стрелами и пушками и да ни дадете салинитро, селитра, да учинимо прах, барут, да поставимо оград, оти ест якост и вам и нам и всем християном. И пак, що ви речет слуга господства ми Драгомир, да го веруете, отисът речи господства ми. И Бог да го веселит." Колкото до неговото прозвище Цепеш, то също има изцяло български произход. Идва от старобългарската дума цепещ, което ще рече този, който цепи, набива. Това име той получава заради начина, по който обичал да наказва враговете си, а именно да ги набива на кол. Влашкият език започва да се обособява през 17 век, но кирилицата продължава да се използва и да играе основна роля, като старобългарски е бил говорим във влашко чак до 19 век. До 1861 година латинската лексика в писмения влашки е само 20%, а останалите 80% са производни или заемки от българския. Това се променя, когато през същата година княжествата Влахия и Молдова се обединяват в нова държава на име Румъния. За самата Румъния може спокойно да се каже, че е продукт на Кримската война, разразила се в периода 1853-56 година. Двете враждуващи страни са Русия и Османската империя, която бива подпомагана от своите съюзници Франция, Англия и Сардиния, и в крайна сметка печели конфликта. Нека разгледаме каква е политическата обстановка на Балканите в този момент. С договора от Кючук и Нарджа от 1774 г. Русия получава правото да покровителства християните на територията на Османската империя. Привилегия, която тя тълкува доста свободно и я използва за засилване на своето влияние на полуострова. Още от времето на Петър Велики Русия има амбиции да получи излаз към незамръзващо море,
за да увеличи своето търговско и политическо влияние. Това е и причината за серията от войни с високата порта. След загубата в Кримската война обаче, през 1856 година е подписан Парижкият мир, според който всички държави са задължени да не се намесват във вътрешните работи на Османската империя, като по този начин Русия губи привилегията за покровителстване на тамошните християни. От това най-добре се възползва Франция, която умело се опитва да прокара свое влияние на Балканите. Под покровителството и инициативата на френския крал Наполеон III, доскорошните княжества Влахия и Молдова се обединяват в нова държава на име Румъния през 1861 година, а за нейн пръв владетел е обявен княз Александро Йоан Куза. Най-лесният начин, чрез който новата държава да бъде вкарана във френската сфера на влияние, е чрез промяна на народната идентичност. За целта с декрет са изхвърлени от употреба над 30 000 думи от български произход и са заменени механично с италиански или френски. Историята на Румъния се прекарва през едно своеобразно химическо чистене, за да бъде почистена от всякакви български следи, и по този начин Франция се здобива със своят така желан сателит. По повод на изчистването на румънския език от българизмите е известен следния виц. Румънските литератори получили задача да изчистят езика си от български думи. Те започнали, чистили и накрая казали „са свърши“. Тъй до ден днешен думата край на румънски продължава да бъде свършит. Но въпреки неистовите усилия на разни чиновници и литератори в Букурещ, голяма част от българските думи се запазват и до днес. Ще ви покажа една извадка от Уикипедия, където са подбрани някои от сходните думи в румънския и българския език. Според наличната информация, около 30% от разговорната лексика на съвременния румънски език са заемки от българския и старобългарския. Такива са клеще, вина, ефтине, магарица, невъстуйка, примеждия, юби, захар, шунка и още много други. Има също така и множество географски имена, особено наименования на градове, които са си на чист български. Такива са Черна вода, Слатина, Търнова, Подкова, Суходол, Бистра, Стража. Имат си дори и свое търговище. Един от най-известните курорти в Карпатите се казва Предел, което ще рече, че до тук свършва планината. Световно известният замък, дом на страховития Дракула, се казва Бран, което от старобългарски се превежда като отбрана, защита. Друг е въпросът доколко Влад Цепеш някога е посещавал замъка, но това е тема за друг разговор. Един от най-българските символи, мартеницата, е разпространена също и в Румъния и Молдова, като там е известна с името Мърцишор. Интересното е, че другите места, където тя се среща, са в Македония, западните покрайнини в днешна Сърбия и Беломорска Тракия в днешна Северна Гърция. Или иначе казано, все места, които от векове са исторически български етнически територии, останали в пределите на други страни. Всички тези факти неминуемо доказват тясната връзка между българи и румънци и общите ни черти от хилядолетия насам. Но в същото време е важно да уточним, че ние не твърдим и нямаме претенции, че днешните румънци са българи. Истината е, че вече над 160 години румънците са си отделен народ, който отдавна се е самоопределил като такъв и върви по своя собствен път. И ние българите нямаме нищо против това. Подобен процес наблюдаваме и днес в една друга съседна на нас страна, където може би след още 2-3 поколения тотално ще са отхвърлили българщината от бита и съзнанието си, както са го направили румънците на времето. Както се казва, всеки сам си избира пътя. Но това, срещу което сме твърдо против, е да се правят манипулативни опити за предявяване на претенции върху изконни български територии. Като българи, ние сме длъжни да отстояваме целостта на българските земи и да не правим и най-малки компромиси с подобни твърдения и манипулации. Защото кой друг, ако не ние, трябва да се бори и да отстоява интересите и суверенитета на родината ни. С това приключва днешният ни епизод. Благодаря ви, че останахте до края на това видео. Ако съдържанието ви е харесало, моля, абонирайте се за канала и не пропускайте новите ни епизоди,
от които заедно ще научим повече за нашата забранена история.